Ние се пренасяме от един вечен град Токио в друг вечен град Рим, където се състоя за пореден път биенале на българската култура. Повод за това бе 150 годишната от независимостта на Италия, 1330 годишната от независимостта от българската държава. Пардон. Нека да видим репортаж на Весела Петрова за събитието. Изисканите салони на българското посолство в Рим са най-доброто място за присъствие на българската култура. Портрети от Никола Гюзелев и картини на Чавдар Ясен, негови синове, заедно с Анна Мария Гюзелева, организатор на събитието, само подчертаха запазеното място на българската култура в Рим. Първият повод за едно такова събитие, което прерасна постепенно до този момент в Биенале, беше 2007 година по повод на влизането на България в Европейската общност. Но ако изключим, нали, самата тази идея и това събитие, винаги съм имала стремеж именно да, както в едно интервю в Радио Ватикана Димитър Ганчев го беше нарекал, мостът на Анна Мария между България и Италия. Музика и поезия от български и италиански класици звучаха цяла вечер. На пианото беше професор Нина Варимезова и маестро Серджо Олива, втори диригент и пианист на римската опера. Сопраното Елена Олива и българският бас Николай Карнолски бяха аплодирани дълго от гостите. Виждам, че се правят тук опити поне в римската българска общност и в Милано, и говорим за италианска територия. Понеже се създадоха, някак си тръгна една такава вълна, че се създадоха доста асоциации, българо-италиански или само италиански, но за България или за връзката България-Италия. Моята една от тях, асоциация Артемидия, с която именно искам да популяризирам от една страна българската култура с всички варианти на изкуство, на таланти, на автори и на изпълнители, и от друга страна връзката с италианската култура, защото много от нас знаем вече, че България е свързана с Италия от древни времена. За мен беше изключително удоволствие да взема участие в този концерт. Съвсем естествено дойде според мен тази покана. Публиката беше наистина много, много интересна, много различна, българи, италианци. С маестро Гюзелев много дълго време работихме заедно. Горе-долу около 2-3 години, след което всъщност аз имах възможност да замина за чужбина, където вече живеем с семейството ми около 10 на 12. Къде сте? В Германия живеем. В Германия. Там работите? Там работя, да. Сега в момента съм на щат в театъра в Нюрнберг и за Европа. Ще дам просто един съвсем простичък пример. Преди да изпеем вчерашния концерт, в събота и неделя аз имах два спектакла, т.е. две премиери, една след друга, на операта Бохеми в театър Комунале ди Лука, където всъщност главният диригент маестро Елио Бонкомпани, който е почти на възрастта на маестро Гюзелев, 78 годишен диригент, много известен, когато разбра, че съм негов ученик, изпрати специални поздрави също режисьора Марко Гандини на продукцията Ана Биаджоти, която е дълги години, която дълги години се занимава с костюми. Ето това показва всъщност къде са българските артисти, къде е българската култура, как тя е ценена в чужбина и всъщност какви са взаимоотношенията между хората. И просто трябва малко усилие от нас самите, за да направим така, че да ни разпознават. Ами според мен отдавна хората в чужбина разпознават специално българската оперна школа, хората, които се занимават с това изкуство. Ние според мен сме много ценени.
Ние сме много щастливи, че можем да присъстваме тук, тъй като Фонд 13 века България подпомага този проект и се надяваме, че по този начин ще допринесем да се получи един мост между България и Италия. Имаме един много богат фонд, който може да разкаже много за тези хора. Сега нещата малко или много се променят и ние се развиваме и в друга посока. Вече гледаме малко повече към проекти, по които участваме, които администрираме. Подпомагаме изкуството и културата в всичките й проявни форми. Всеки народ има своите ценности и култура. И когато ги покаже във вечния град, няма как да не го забележат.